Се изкачваме в Вихрен. Майка и татко и те са тук, ама са много черни, не могат да се видят. Тук сме да пушим цигари. Майка спа и тя на часа е заредена с енергия, нали? Много. Изглеждаш се носи в някакъв страшен филм. Я. Много тъмно. Я, ама бавно. Гледай на татка и после гледай към камерата бавно. Бавно. Давай. Се носи в страшен филм направо. Стоите след този уникален път, господине. Добре съм. Добре съм. Тръгнахме. Тръгнахме и тия хора мрънкат много. Майко мило. 3 часа. Подгответе се, дами. Аз сме с майка без нощ. В планината вече. Ще оцелеем. Ще оцелеем, разбира се. Ще оцелеем. Ей там. Там горе. Ей там трябва да отидем. Айде след малко ще се включим. Ако сме живи и здрави. Уп! Почти сме до върха. Стана още малко. Апдейт. Не сме на върха, остават още 40 минути. Там е върха. Мамо. Къде ма дука? Се скачи. Почти сме го изкачили. Още малко. На топлатите. Стига, ама няма стига, сега отиваме там да се изкачва. Изкачихме се. 2900 метра. Ама гледката си струва. 3 часа и 40 минути изкачване.